Както виждате, от вчерашните дажби няма нищо. Само празни черупки и катеричките и пилците са изяли всичко, а ние да се нахраним със слънце и да дишаме. От вчера вечерта обикновеното дишане трябва да достигне до 15 вдишвания и издишвания в минута. Като правите упражнения, се стремете постепенно да стигнете до едно вдишване, едно задържане и едно издишване за минута. Постигнете ли това, може да лекувате всички болести, даже и туберкулозата. Много е трудно. Много е трудно да станеш рано сутринта в добро настроение. Много е трудно да излезеш сутринта и да се напомпаш с въздух, с слънце. Както разбрахте вчера, днеска влизам в 3-дневен пост без храна и без вода. Казва се тримирене, с който пост ще очисти организма си, психиката си и ума си от неща, които са се натрупали там, ненужни, от последния път, от миналия месец, в който изкарах пак 3 дена без вода и без храна. И, както виждате, не съм умрял окончателно. Колко е трудно да излезеш сутрин, да се разходиш 5-10 минути. Тази сутрин даже излязах сутринта веднъж и пресадих един саморасляк вишна и станах татко на ново вишнево дръвче. И сега, докато още е студена почвата, ще ми е по-трудно, но след това сега ще отида да видя на едно място, трябва да има саморасляци, череши, и след това мога да поканя някой от вас да изкопаме 10-20 самораслика и да ги разсадиме някъде, кой където иска. Да вдишаме дълбоко. Да издишаме дълбоко, даже на няколко такта, ето така, издишам додолу. Издишам още. Чак на третия път, след третото издишване, като се стремя да си изпразни изцяло белите дробове от застоял замърсен въздух, вдишвам и то вдишвам първо с долната част на белия дроб. Да направим пак. Издишваме.
задържаме. Издишваме още веднъж. Издишваме още. Вдишването става през носа. Има един куп упражнения, които той е дал в неговите беседи, които са за такива, които могат, имат волята да изпълняват тези упражнения и в резултат на което да придобиваме здраве. Това е като на бензиностанцията да заредиш колата и след това да караш спокойно с добро хубаво гориво. Книгите ги разпространяваме безсребърно, безплатно. Ето го пиленцето идва. Ето. Оп, оп, второ. Клювка изчезва. Оп, трето. Виждате, ето така ангелите идват и се хранят от нас. Ние сме подвижни хранилки на ангели и на дяволи. И в зависимост от това, кой се храни от нас, той ни остава неговите благословения. Ако се хранят светли духовни същества, ако се храни страх, недоволство, мърморене, тогава те ни оставят такива благословения, каквито имат. Ето една черна птица. Виждате? Оп! Тръгна си. Няма какво да ги шпионираме. Благодаря на слънцето. Благодаря на природата. Заредихме за днеска. Освен книгите, разпространяваме и зеолит. Тази сутрин ми липсваше сутричното поене с топла вода, с малко зеолит и после кафе с зеолит и с мед. Но трябва да направим чистка. Ето ви фиданката, която пресадих. Сложил съм такива дървета, за да може да не бъде, ако случайно тук някой да чисти треволяка, да не я отреже. Ден, ден, ден. Ден благословен, до следващия клип. Благодаря ви.